Добър ден! Днес ще направим едно кратко видео ревю на няколко варианта бутути, които може да си купите. Избрали сме три варианта. Единия е Jabra BT2045, модела на Nokia BH110 и каркита на най-добрия каркит за момента на Nokia CK200. Bluetooth. Когато се избира Bluetooth, е важно да може да се говори с два телефона. В смисъл от самия Bluetooth да може да се свърже с два телефона. Това е от най-евтините варианти, най-добрия Jabra BT2045. Нека да ги преместим тия неща, за да мога да се фокусираме върху него. Bluetooth е елементарен, има си зарядно упътване. Две упътвания всъщност. И самата слушалка, която е елегантна, малка, лека и има предимството, че издържа на близо 8 часа разговори, което е малко повече от това, от капацитета на еквивалента на Nokia, който е горе-долу на същата цена. Слушалката има възможност да се прикачи към ухото и възможности за отговаряне на, за получаване и прекратяване на разговор само с един бутон. Бутонът е достатъчно елементарен. Просто си работи. Зарядното зарежда се за около 3 часа и издържа около 8. Това е нашия първи Bluetooth, предложението на Jabra. Цената му е приблизително 35 лева. Между 35 и 40 лева. Следващия вариант е един от най-продаваните Bluetooth на Nokia. BH110, той също има възможността да се свързва с два телефона. Има малко повече екстри от варианта на Jabra. Така. Има естествено и той опътване, което най-вероятно няма да четете и няма да ви се налага. Има зарядно, той е от малък тип, от тънките стандартни зарядни на Nokia. Зарежда се горе-долу същото време, около 2 часа, 3. Има специални накрайници за ухото, за по-голямо, по-малко ухо и така нататък. Също има и модул за прикачане към ухото. Естествено, имайки предвид, че е Bluetooth. Той е много стилен, такъв чисто черен, има, пак се работи с едно бутонче, но има при Nokia-та предимството е, че се чува малко по-добре от варианта на Jabra, особено когато се работи с Nokia-ски телефони. Издържа по-малко обаче от варианта на Jabra, той издържа някъде около 6 часа разговори без да се на едно зареждане. И има, ако не се лъжа, високоговорител. Точно така, самия Bluetooth има високоговорител, така че да можете да говорите направо от него и да чувате от разстояние. В смисъл, може да се говори с този Bluetooth без да ви бъде на ухото. Може да си усложите примерно на волана или някъде на колелото, на сакото или на такива други варианти. Сега най-шефския Bluetooth, който мога да има, всъщност той си е цял каркит. Третото предложение на Nokia, което хубаво е да забележите, че едвам се събира в кутията си. Има толкова много работи към него, че няма повече на къде. Това е
car kit-а на Nokia CK200. Ето това е неговия дисплей. Много красив и стилен. Има възможност, поне ние в момента не мога да го включим, защото трябва да бъде вързан към колата, но има възможност да си сменя цветовете на интерфейса, за да съвпада с светлината на таблото на вашата кола. По-интересното е какво има тук вътре. Има кълъвче, да мога да го покривате, ако да не се праши и така нататък. Има отделен микрофон, който мога да си сложите в колата, за да мога да говорите от разстояние най-спокойно. Микрофонът е голям, хубав, качествен. Няма да има проблеми с него. След това има кабели за колата, които трябва да се вържат към главния контролен модул. Ето ги, те позволяват да се върже към почти всеки вид автомобил, какъвто и да било той. И ето това е контролния модул, който трябва да седи някъде на таблото на колата ви. Цялото това нещо се управлява от ето този джойстик, който позволява да се сменят двата телефона, с които говорите. При другите Bluetooth тази възможност я няма и нямат възможности да се обадите от Bluetooth, трябва да се обадите от самия телефон, докато CarKit-а ви позволява да изберете от кой телефон искате да се обадите с този бутон и можете да се обаждате, да затваряте и дори да си разглеждате контактите и така нататък на дисплея на Nokia-та. Така, това нещо има стойка, самия Bluetooth. Тази стойка трябва да се залепя за таблото на колата и може да се, ето го модула за прикрепяне, това нещо се залепя на колата и се закача за самия Bluetooth, ето по този начин. И това нещо залепва после за колата и така седи в колата. След това този кабел трябва да бъде свързан към контролния модул по този начин. Тук се добавя микрофона, ето така, мога да си го пуснете с кабела. Самото дистанционно си работи с Bluetooth, то е безжично. Има си батерия, часовникарска батерия има вътре. Ето я може да видите, тя издържа изключително дълго време. Почти не се налага да се сменя. След това имаме стойка за прикрепяне на дистанционното към волана. Тя представлява нещо такова, то се штраква вътре в стойката и това нещо се закача за волана, много приятно седи и така вече когато управлявате автомобил си може да работите най-спокойно с нея. Това е джойстик, който се върти като на джойстиците на повечето коли и също е и бутон за навигация в менюто. Този Bluetooth ви позволява не само да правите обаждания без да се налага да си отделяте ръцете от волана, ами позволява ви да виждате с кой говорите и също чрез този модул има, ето може да видите, има възможност чрез ето този жак да го свържете директно с аудиосистемата на колата и да чувате без да се налага да имате някакво външно аудио. Просто се връзва към аудиосистемата на колата и чувате директно през
колоните на колата. Също този микрофон има специфична лепенка за него, както и за този модул и за големия модул за прикрепяне също. Да. Дисплея му е 2,5 инча, доста голям и приятен. Буквите са големи, лесно се четат. Те са цветни на бял фон. Цвета е какъвто вие си изберете, можете да имате бяло или да го направите като таблото на колата си, примерно червено, оранжево или нещо подобно. Размерите му са 95 мм на 45 мм на 9 мм. Има възможности за работа на няколко езика, английски, арабски, гръцки и дори на български. Още има възможност да си импортирате контактите в него, т.е. да си сложите контактите от двата телефона в самия Bluetooth, така че когато правите обаждане, Bluetooth ще знае от кой телефон да се обади, само като свържете контакта. Ако имате един и същи контакт в двата телефона, вие трябва да изберете от кой телефон искате да се обадите. Има също възможности за диктуване на SMS, което е доста интересно. Не е ясно колко добре работи, но може би ако говорите ясно и отчетливо, ще се получи. Показва също, има индикатори за силата на сигнала, индикатор за батерията. Всъщност не, няма индикатор за батерията, защото то не се налага да се зарежда. Самия Bluetooth си работи от... се зарежда от акумулатора на колата директно чрез тези кабели и няма нужда от зареждане по никакъв начин. То просто когато включите колата на контакт, самия Bluetooth също ще се включи. Можете да го изключите, ако желаете, има си бутонче тук отгоре. Може би това е най-доброто предложение на Nokia за кола и цената му е около 250 лева. Между 240 и 260 лева и трябва да му е цената. Радвам се, че надявам се да ви е харесало нашето ревю и приятен ден!